Благодарим ти, Благой Бекриев, след голямата буря в Централна България, на живо от село Чешнегирово. Сега продължаваме темата в студиото с Симеон Матев, климатолог, приятел на твой ден. Здравей! Здравейте! Правим тази тема, защото винаги имаме един и същи проблем с посевите, с унищожаване на посевите. България е земеделска страна. Това са малки производители, които очевидно имат проблем. Само че дай да започнем от там. Не е ли напълно нормално в това време от годината, в гъсна пролет, да се случват такива климатични бедствия? А те са бедствия, защото ние май не сме подготвени. Не. Естествено, че е абсолютно нормално от края на април до към средата на юли градушката, изобщо градобитните процеси да са съпътстващи всяка една по-сериозна валежна обстановка. От тая гледна точка, да, когато ти се случи на твоя гръб, знаеш, че е нормално, но почваш да се чудиш какво става, защо ме удари мене и така нататък. Нормалните страни са го измислили много отдавна. Не съм застрахователен агент, нямам нищо общо с застрахователни компании. Не ми харесва даже този вид бизнес, но в случая това е единственото решение. Ние вече чухме повечето хора, които бяха попитани. Не са застраховани. Ако бяха застраховани, да, има ред изисквания, които трябва да спазваш, за да можеш да се застраховаш. Не можеш просто да отидеш и да кажеш, гледам 20 декара тиквички, искам да се застраховам. И там се почва. Отговаряш и на това. Еми, не отговарям. Няма как да имаш застраховка. Така че проблема е доста дълбок. Той е по-скоро и административен. Не е само до желание да се застраховаш, но когато в една система е тръгнала да се изгражда, говоря за застраховането, от до, тогава всичко ще е окей. Така че, кое в нашата държава работи като хората, и това да работи като хората, но да се върнем на самите градушки. В 8 дни през месеца, май, и в 10 през юни, е нормално да имаме градушки и то с среден до голям размер. Нашата страна е една от най-градобитните в Европа. Я дай да го обясним това. Защо сме една от страните, които са най-заплашени от към градушки в региона? Защото географията ни е такава, че обуславя развитие на процеси, които произвеждат градушките. Намираме се в Югоизточна Европа. Много често слънцето е силно, получава се прегряване на подстилащата повърхнина, но пък често ни достигат фронтални системи, които, стъпвайки на Балканите, като се взаимодействат с прегретия въздух, много лесно образуват градоносни облаци. Добре, вие експертите, климатолозите, го знаете това нещо. Сега би трябвало да го знаят и държавните служители, които... За тези хора е ясно. Те всяка година го правим този репортаж общо взето. Би трябвало да го знаят и държавните служители. Сега тук хората от Чешнегирово казаха, че не са чули си изстрелването на ракети и противоградни ракети. Докато ги слушахме, с тези говорихме, че така е, че тези ракети не могат да имат кой знае какъв успех. Не, имат успех. Идеята на ракетите е дори не да елиминира градушката като цяло. Идеята на тези ракети е да намали градовите зърна. Ако падне без да ги има зърно с диаметър колкото кестен или по-голямо, ако засееш облака с нужния реагент, това зърно ще се разбие, ще стане много по-малко и няма да нанесе такива щети. Но това не е манна небесна, че да спаси площите. Има случаи, когато дори засяването на облак усилва процесите в него и пада по-голяма градушка. Така че не винаги борбата срещу градушката по този начин е много ефикасна. Има наистина процеси, които много успешно така намаляват щетите от градушката посредством този метод с ракети. Но има и други методи, освен ракетите, и това вече всеки един земеделски стопанин може да прибегне към него. Още дедите, понеже говорихме нормално ли или не е нормално да има градушки, не само, че е нормално, ами градушките съпътстват нашето ежедневие. Още едно време нашите дядо ми казваше, няма да сееме на едно място всичко.
Диверсифициране на риска, където му викат в икономиката. Добре, дай да кажем... Поле, тука на другото, другата, дай да кажем една прогноза до края на май. Ние сме вече горе към средата на месеца. Какво да, какво да очакваме от времето? Случая е лесна, защото май и юни е най-валежният период през годината и тази година така стана, че това се потвърждава. До края на месеца, през повечето дни, времето ще остане неустойчиво, нестабилно. Сутрин ще има слънчеви часове, след обед ще се развиват облаци, ще превалява, ще прегърмява. В някои дни това ще е по-интензивно, ще има и градушки. Отново ще има градушки и съм почти убеден, че до края на месеца ще имаме поне още такива репортажа. Сега, гледано от днеска напред, може да се каже следното нещо. Днеска сериозни валежи няма да има. Утре слънчево време с затопляне, повишение на температурите до и над 20 градуса. Там, където пострадаха районите, ще имат чудесна възможност да се повъзстановят колкото могат. Но от неделя до сряда, нов валежен период, отново с нестабилност. По-интензивни валежи ще има в неделя над Северна България, а в началото на следващата седмица около и над планините. След сряда, поне днеска изглежда 4-5 дни с по-спокойно време, по-високи температури, ще замириши на лято. Така че ще си отдъхне малко от валежите, но през повечето дни от последното десетдневие, то си и типично, около баловете, знаете да. Какво се случва, изгледите са и сега да се случи това нещо. Така че по-голямата част на май ще си премине под едно нестабилно и често дъждовно време. Добре, много ти благодаря. Симеон Матев, климатолог, ни беше на гости. Говорихме си за бурите от последните дни. Чухте какво каза експерта. През май около 8 дни в месеца пада градушка, през юни дори 10. Това са най-валежените дни през годината. Трябва да внимаваме, да взимаме мерки най-вече към земеделските производители, да се опитат да се застраховат. Скъпо е, но единственият начин да гарантираме, че все пак продукцията ни няма да отиде на вятър или да отиде, че получим някакви пари. Сега е време за реклама.